И здравейте, аз съм Blackbull, известен като... не много известен, но все пак хората не знаят като Данониен Проц. Какво е това? Това е Speedrunners. И извинявам, че микрофонът пръщи и се чува твърде силно играта, ще намаля, така. Извинявам, че микрофона ми пръщи, понеже наистина е много стар и скоро трябва да сменят. Ще направя нещо. Извинявам се, че леко забавям клипа, но искам да разберете. Да пусна фейскама. Това ми е микрофона. Направо взем камерата с себе си. Тук е лепено вече стиксо. Нормален микрофон. Така, чай, че някъде да го зарежа до камерата. Така, по-добре. Нали, извинявам се от телевизора. Това е нищо особено. Да върна камерата и да се отправя буклука, който се отворих. Така, надявам се да не сте чули този звук, понеже наистина е много кофти. В момента всъщност качвам клип в YouTube от моя личен канал Данониен Проц. Добре, нека да играем. Да се надяваме да се представя добре, да кажем. Аз въпреки че отделих доста време, бих казал, за да ви показвам ревю на микрофона си. И пак се извинявам, че пръщи. Зато съм усилил леко звука от играта и сега го усиля още малко. Понеже никога не знаеш. Той е фул, бе! Той е бил фул, извинявам се. Да. Добре. Някой вече се спомена. И веднага победа. Айде сега. И в този канал ще качвам само на Speedrunners, всеки ден на Speedrunners. Айде сега. Да покажа магията на Blackbull. Веднага победа. Не ми кажа, че си иска бикуката, да. Прикачил съм някакъв да прикача пилет. Да, ударих се без да искам, неволна грешка. Майде сега чао. Шала задмина всичките. Добре. Заредих съм с буст, който няма да ползвам. Така. Някой се опита да ма... Добре, сега нали печеля. Яко е ленче. И също за корицата ми в момента работя по нова корица, така че може би днеска ще я свърша. Но сигурно ще я сложа вечерта или не знам кога. Кога ще свърша. Но се знае, че няма да мога сега, понеже снимам, после да кача клипа, да го обработя пред хората и ако някой се пита, снимам с XSplit. Имам чувство, че фейскам не работи. Добре. Трябва да съм малко по-внимателен с този фейскам. Защото така успях да мина. Сега ще видим дали ще успея да си направя моето трикче. Добре, почти успях, ако не беше толкова си здравцко, както сега. Може би ще и да стане. Така. Изложих се адски много. Но нали печеля. То. Направих това, което искам да направя.
Добре, някой ми пише по Фейсбука, обаче мога ли да видя? Представям се много лошо. Странно е да кача този клип. Супер лошо се представям. Добре, уинър. Имам няколко секунди. Руснака. Скриншот. Поради проста причина, че този текст не съм го виждал. А все пак аз един вид колекционирам текстовете и снимките. И аз то съм си го кръстил Руснака. И за абсолютно всеки имам... Не знам как да обясня. Имам име. И ще направя може би отделен клип, но това сигурно ще стане утре. Всеки герой как съм го кръстил и съответно някакъв текст към него, някой нещо на друг герой или нещо такова. Но се знае едно, че няма да е днеска. Добре. Първа победа. Всъщност това се води сингъл плеера. Тоест игра сам с ботове. Speedrunners. Така реших да нацепя грешната част. Не мога да скача горе. Няма как да ги затворя да минат. Айде. Добре, направих го като хората. За първи път. Сега откъде ще ме пусне? Да, това е лесно. Лесно, ама съм последен. Ау! Стига бе. Айде, чао. Айде да печеля по-бързо. И печеля. Доста интересно. Да, това го имам. Сега си следа просто текстовете. Така. Някой си разби главата в цимента. Не искам клипа да стана много дълъг. Не знам колкото стане. Аз с хронометърче или нещо, което трябва да си ги засечам колко са дълги клиповете. Така успях да мина, както и патката. Ние двамата гръмнаха, сега битката между мен и патката. Не успях да мина отгоре. За жалост. Добре. Сега се чудих дали директора пусна ракета, но реших да си изчакам преднината и да направя просто така. Но майче трябва да я пусна ето тук вътре. Или не знам, айде вече е пусната. Така. Да. Интересно. Дера бяха като мене. Аз като заговорихме за умност, дай направо си ползвам буста. Да, yes. Така. Да. Моля се. Да. Някъде се зарядвах куката. Да. Джеронимо. Айде лека нож. Пилето ляга в чигана. Така, обърка се. Побърка се. Всичко му стана. И пиле фана го язвата. Айде сега. Ще победя ли? И... Така, уинър. Супер яко. Сега това ми е последното нещо. Той майче го нямам. Свърши са. Ма не, наистина майче го нямах. Уху! Всички прекарах отдолу. Всички не. Нямам буст за жалост. Охо. Не съм ли гениален? Добре, ти е велико. И застанах, падна ми се кука. Той вече не е велико.
Добре, ще паузирам докато дойде моя ред, защото не знам. Така. Направиха няколко обиколки. Разлигаваха се като цяло. Бум! Директно победа. Да, надявам се този клип да е харесал, ако е така, харесайте го. Ако имам някакъв талант на спидранърс, някакво бъдеще на спидранърс. Защото в мен се колебая дали да се закрия този канал, понеже... Не знам вие какво ще кажете. Всичко зависи от вас, дали играя добре, дали това, дали това. И този канал ще качвам само на спидранърс, да не е някой да очаква да кажем да го качвам на някакви игри, на всякакви рандъм игри. Се качвам в моя профил. Аз бях Black Bull, може да съм се объркал понякога с дано не им процеса. Айде, че